Изведа пред вас сферата достойни финалисти в тазгодишния финал за купата на ВФС сезон 2018-2019 за Натал Гри 2005 година между отборите на Тепикал и на Тепикал и на Тепикал и на Тепикал. Тук се надава ще бъде гали вече за Велико Търново, да е вас на българския подборен сил след търко появяк от Велико Търново. Ето и още веднъж това ще внимание, уважаеми зрители. Стартовете е един състойки на двата състава. Символичният домакин КФК Лудогорец Разград, на вратата с номер 12-ти Умут Хабил, Лея Христо Русев, 13-ти Георги Карайманов, 3-ти Александър Георгиев, 18-ти Християн Иванов, 8-ти Петър Атанасов, 9-ти Васил Пашев, 14-ти Стиван Вълчев, 10-ти Радослав Матафов, 7-ти Никола Георгиев, капитан на отбора, 19-ти Петър Киев. Резерви футболисти за символичния домакин от Разград, номер 1 Симеон Чулаков, 17-ти Мусанов, 5-ти Костадин Бевалиев, 6-ти Ивано Димитров, 16-ти Дакарай Трой, 20-ти Божедар Митев и номер 4-ти Костадин Марико Бориев. Старши тренер Емил Георгиев. Ето и достойния съперник, ПДК Ботев Пловдив, номер 23 на вратата Александър Мачаров, номер 4-ти Добромир Пайлов, 3-ти Божитар Сидеров, с номер 2-ти Христо Цветков, 5-ти Костадин Татаров, 10-ти Асен Митков, 7-ти Стефан Трайков, 9-ти Валентин Иванов, 11-ти Андрей Цой, 20-ти Димитър Петров и 8-ти Мартин Драганов. Резервни футболисти за ПДК Ботев Пловдив, номер 84-ти Йордан Костадинов, 6-ти Георги Костиданов, 16-ти Майо Начин, 17-ти Румен Павлов и номер 13-ти Павел Петков. Старши тренер Румен Байлев. Уважаеми зрители, начало на първата част на добавя. Давай! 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 Давай!
Come on.